Здравейте, днес ще правим едно предизвикателство от един приятел, който ми предложи да направим ледено сокче с чили. Но нямам чили, затова ще го направим с лимонов сок. Взимам лимоновия сок и го отварям. Не знам дали е качествен, не съм го опитвал. Няма го изсипвам цялата чашка, на половината. Ето толкова според мен стига. Сега ще го взема и ще го вкарам в фризера. Само че съм на кабел и няма да мога да го стигна. Затова за малко ще оставя ето тук телефона. И ето, сложих го в фризера в момента вътре. Ще спра клипа да не чакаме 6 часа клип да стане. Ще го спра и след 6 часа ще го включа отново. Добре, идваме тук и сега ще го вземем. Само да го намеря. Ето го. Замразено цялото. Сега ще счупя чашата и ще го пробвам. Просто с едната ръка го правя, защото държа другата телефона. Ето, тук ще го сложим на водата. Да, за малко. Чакайте да взема една салфетка тук, че става лошо. Ето го. Сега ще го опитам. Ще умра. Не го опитвайте, казвам ви, ужасно е. Казвам ви, не го опитвайте. Няма да ви хареса. Сега гледайте как се изсвърля. Държите го в едната ръка с салфетка. Аз ще го фана с